20 vrhu prase. Иди ги. Прас, ти си номер едно. Прас! Дай ги би. Пазвай. Ей! Диги, искам ти пожелавам много успехи. Аз ще тръгвам. Това вече финал. Малко, малко. Айде. Драги зрители, играчите са готови, влязат в Champions League. 30 минути и живее, че ще ви изтекат. Ами, стига толкова. Най-трейбън, дромакът си на Джин, втори поеден път. Ще се настъка, не? Ама има ето го, изтъкот на човек. А, чакай, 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 Джетро, Джетро, ето го Джетро, виждате го. Джетро, как се чувстваш? Много изморен. Е, това е човек да те види на живо, братле. Твърде дълги дни идват. Айде, поздрави. Кога си тук? А, така, силата с нас. Поздрави се, че си тука. Поздрави. Поздрави, че си тука. Здравейте. Здравейте, здравейте. Да знаете, че се видите в YouTube. Супер Марио 90. Какви игри обичате да играте? Какви игри обичате да играте? Fortnite PUBG, да. Добре. Кой искате да позовите? Всички приятели, ако гледат. И да си останат геймари, да са да имаме. Ева, ще са тук. Ева, та. Ей, това е положението. Люфта! Скъпява хората. Баса, ти си стоя на тениската, но тенкс. О! Ти си много мощен. Нямаме миниган. Нямаме миниган. Няма миниган, и аз така мисля. И аз така мисля. Кой да ми обича? Дай, до това не ми да върху. Чуем тази четвър, гаш беше. Много се радвам, че се запознах с тебе. Се, братле, много си мощен. Ще се видим ли утре? Ще се видим, как не ли така, имам зона да вправим. Чакай, зона, това е... Това е кортин зоната. А, сериозно? Абе, инди игрица тук, Running Back. Момента ви там е другата игра, кортин VR. А, супер! Играта е много готина. Повече тая 15 евро в Steam, тая е още алфа версия, има бета. Ако искате мои кандидати са на бета. Сериозно? А как се казва с моята и всъщност съм тези, които са разработили тази игра? Това е на Gunground Games. Gunground Games, мисля, че тук ги пише надолу някъде. А, Gunground. Аха. Не си готле. Си видим пак. Винкс Интерактив, моя лична постера. А, виждам го на твоята тенска. Да, аз съм на Винкс Интерактив. Ей, как? Винкс, чакай, ти си от техният отбор, така ли? Да, на Кротим и Винкс. Да, ще ти ни кажеш много ползвай. Ще ми пращаш. Че и вече си випен. Да, бе, как? Това е релизната преди 2 седмици, това е лято някакъв. Супер! Има никакъв раз. Не трябва да има електричен жанр. Как имам още памет? Това може да те окаже проблем, особено ако ти има в първи сайт. 64 гигабайта. Как издържаме? Искам да ви кажа, че не случайно съм голям фен на Омен и това е слънчетата на събития. Ела, да.
Така. Показвам и този щан, защото наистина се заслужава. Ела те, братле. Като ти кажа, че това е много, най-мощно, много мощно сега. Но, все пак е на G-Play. Искам да те питам като цяло, такива неща ще ги видим в, даже в сайта като цяло, нали? Но искам да питам, по колко струват тези чаши като цяло? Колко струват? Какво ми кажеш? Fortnite и PR-анонс 5, така? 10. Добре. Айде, това колко струва? Това е шейкъра пустак, който струва 20 лева. В случая. Уау, 20 лева? Това ще е интересно. А тези неща по колко са? Тениските в момента са по 25. Значи това трябва да е по 20? Абсолютно. Така. Ей, тук е блямър пара. Така. И това тук е с цяло с намаление заради да. Ивента, нали така? Да. Значи утре ще очакваме по същия начин. Абсолютно. Добре, ако пивам феновете, обичат пивам слушалки, ти какво би препоръчал за феновете? Пивам тези слушалки или тези слушалки? Аз лично имам Plantronics и съм много добър. Но това е лично мнение. Всеки ме си има лично мнение, мисля, че така са добре. Добре, ще кой ми мисля? Ще го правим, а? Тази част ми е любима! Я ще е опана. Така? И бъде да снимам. Съпленно, че и за не, за себе си. Допълва до Patch Ocean, което е доста интересно за тази ситуация. И Longsword, с което получава 99 демедж в отстречният ъгъл. Виждаме някакъв фриз на Dedicated, който ще знае част от фризовете на Night Raven. Изключително важен е играта в момента как се контролира Raven Night Raven. Я да ти видим. До Level 6, така тези е задумял. Реално на следващият wave ще може да вдигне, особено като тя миньон, който той е. И тук много трябва да знае, което го изиграва. Чай да ти развалям записа. Нищо не разваляш, бъпле, ти си и мощта. И въпреки, че той постижа ефти левел, Уейвън му пушва изключително силно. Искам да ви питам едно въпроше, нали може? По едно въпроше да ви питам. Пасивно ще може да изчака и собствено 6 левел и да се опита да покне малко повече по играе... хората си. Коя игра си играла като малко? Ще загуби стилност няколко клипа, но това не би трябвало да е голям проблем за неговото стабилство. Добре, какво ще кажа за евента като цяло? И още 5 неласки пункти. Ами, това ми е първия кивинг евент. Честицо! Честицо, пожелам ти много път да ходиш. Кажи първата игра, която си играл. Полезно като играч на фантазен тип физ, често да правите такива фалшиви ол-инове. И това е рацио. Пожелай си скарате супер готино. Ще дойдете ли утре? Защото по този начин държите опонентите си винаги в... Така. Да трябва да се чуди дали влизате за all-in или просто това е... Айде, стига толкова да не скарате такощо крипче или да карате две магии. Поздрави за вас! Може една минутка за вас. Една минутка. Така. Искам да ви питам, какви игри обичате да играете и двамата? И двамата, и двамата. И двамата. Сериозно? Добре. Окей. Какво мислите за... Добре, добре. Значи играте... Я чекай да седна малко. Добре. Значи играте играта на Ubisoft. Добре, какво кажете за евента на G-Play? Честито, честито. А на тебе? На мен ми е втори, но честито пак, мерси. Добре, добре. Значи от ти си казвам за нея какво представлява като цяло евента. Добре, и ти как? И ти мислиш супер, нали? Ами аз живех 6 години в Англия, сега съм в Англия. Добре дошла! Много добре заварям. В Англия също има гейминг събития. Хори ли си там? Не, бяха промозата с очи, взех добре работи. Ето че добре дошла. Welcome to Bulgaria отново. Така. И пожелавам си скерто супер готино. Утре ще дойдете ли? Да. Добре. Какво ще кажете за всички, които обичат като цяло да ходят на събития, да им пожелаете нещо?
Наши хора, смисъл. Аз мога да кажа за кратко сведо. Ех, майко! Добре, кой ще да поздравите и за финал? Ами всички фенове на NoTex, на Chipley, всички неймери на Цитипа. Всички фенове на игрите на хората, които обичат да се управляват с едно или с други. На маскота на вечера. Добре, може ли да кажете нещо на английски? Да, ви питат да кажете нещо на английски, че се намирате на българско гейминг събитие. We were the Bulgarian guys. It's about games. There's so many cool people. Like games like World of Shots and Fortnite, FIFA. There's so many tournaments. Tell me how to do it. Супер! Беше много готина. Къде ще видите двамата от Super Megazone 90 в YouTube. До вечера. Беше приятно. Така. Добре. Много сте готини. Айде. Чао, чао. Тези прослути 5 лошона, в които... Ей, това е. Всички фема. Ей, сега съм готин. Какви ще трябва да реколне, което означава, че неговият прозорец за омен... Еми, стига толкова. Отър пак повече. Отър повече. Само 23 крипа, които най-трябва трябва да намери, за да победи в тази игра. Еми, това е всичко от данасо. Оле, за сезона вече. Не се опита да направи някакъв бейт. Има много мана. Край. Джин обаче може вече да му спира рекола с своето дабл и стига да знае къде е. Като че няма да се опита да направи това обаче. Най-дрейва ще продължи това да покуша, защото те излизат. От тук си взимаме едно джитенце веднага. Обича! 17 клипа, ако ще са няма причина да не успее да направи към бейт. Тук рекола ще се върна с пълна мана. Айде, стига толкова. За днеска беше много приятно. До следващия път. До утре. Айде. Ей, това е край. И за финал показваме тази част. Как издържа камерата, не знам. Аз съм най-мощният. Та повече да ходим на събития. Няма как и нещо. А тук има само един останал човек, който отстъква. Иха!